вратата, да спиш. Добре. Айде, това не е телефон, не е вратата. Нали вратата затворена? Затворена. Смърза. Бургас и Пловдив. Вместо да тогава, нали, да дадем максимален, така си бехме, нали, като спринтьор, нали, да дадем. Тогава цялата държава легна в траур, песимизъм, нали, всички потресени. То аз нямах никакво настроение. Не бе, то много гадна работа. Вече се обаждат хората. Аз няма какво да им кажа. Бил съм ги 2 пъти с по-добър резултат и не мога да гарантирам стабилно управление. Джозеф много се обади. Манфред Велден. Аз си го ходя. Час и половина, някъде си година. Час и 15. Който иска, той ще се обади. Публично и прозрачно. Сега само слушам условия. Не какво може да ни събере, а само какво е не. Ние не сме виновни, че сме ги победили толкова. Или да правим нещо задкулисно, сега да го пратим примерно някой от ГЕРБ да ходи да се договаря с тях, па да се върне да ми каже, после той да ходи другия при Костов, да ходи на него да му каже, да се върне обратно и то тогава излиза правилно, че сте дошли. Абсолютно правилно, само че аз не се занимавам с такива неща. Който иска да се обади, искам среща, да поядай централата или парламента, където иска. Айде, тук сме. Да, няма да спирам. Мите отвори. Забравини. Това снима ли? Записва всичко.
Да. Ама и ти ли си други? Ти ли си О, видите. О, колко сте сладки. Какво? Не може да правиш